с двама руснаци ми псувата майка. Има предвид, че това, който си отиде отдолу, крещеше така, както сега ти крещиш. Он беше наркоман. А ти какъв си? Геймър. Ненормален. Майка от тебе! I don't know! I just played a fucking bomb! 5 minutes later. Няма да гаса! Мога да спа от тебе, идиот такъв. Бери, че се видиш на камерата. Не ме интересува. Не, бе! Гаси веднага. Не мога, нека свърши играта. Та да свърши играта. Да крещиш, тук хората не могат да спят, бе. Та да свърши играта. Ще получа забрана. Полиция ще дойде, бе, идиот мръсен. Защо крещиш така, бе? Ненормално животно. Не креща. Не мога да спи блока от тебе. Мръсна гадино. Всяка нощ така. Мръсно. Ти свърбо.